Изпишете 18% в десетична форма и след това като дроп. И нека започнем с десетичната дроп. Така, 18%, това е същото като 18 на 100 или 18%. Изписвам го на латиница. Цент означава същото нещо като 100. Това буквално означава 18 про 100 или за 100. Всъщност, казах, че ще започна с десетичната форма, но нека започнем с представянето като дроп. 18 на 100 като дроп буквално означава 18 на 100, т.е. 18 разделено на 100. Така че, нека обаче все пак направим десетичната форма, защото все пак казах, че това ще направим първо. Това е същото нещо като 18 стотни. И ние знаем как да го представим това в десетична дроп, именно става въпрос за 0,18. Може да мислите за 0,18 като за 1 десета и 8 стотни, или 10 стотни и 8 стотни, което е 18 стотни. Така, това е записано в десетична форма и ако искаме да го запишем като упростена дроп, трябва да видим дали 18 и 100 имат общ знаменател. И двете числа са четни, това значи, че и двете се делят на 2, така че нека разделим и двете на 2, разделяме числителя и знаменателя на 2, 18 делено на 2 върху 100 делено на 2. И тук ще получим 9, а пък 100 делено на 2 е 50. И не мисля, че 9 и 50 имат общ знаменател. 50 не се дели на 3 и 9 се дели само на 1, 3 и 9, така че това е дропта в най-простата й форма. Така че до тук имаме 18%, което е същото като 0,18, което е същото като в най-опростената форма 9,50. И така, минахме през доста обяснения, за да ви покажа какво означава процент или на 100, което буквално там идва от думата просто. Когато имате задача с проценти, да кажем 18%, най-лесният начин да я започнете е да си кажете, добре, 18 е числото, което стои пред знака за процент. И това число може да е различно от 18, но каквото и да е то, каквото и да е числото, то трябва да бъде число върху 100. В този случай 18 на 100 или 18 стотни. И друг начин, по който можем да мислим за проценти, е да ги представим като 18,0%. И тук добавяме една десетична запетая и 0, но това не променя нищо. Правя го просто за да видите десетичната форма и ако искате да го представите като десетично число без знака за процент, просто преместете десетичната запетая с две места наляво. Така че ако преместим десетичната запетая с две места наляво, 1, 2, получаваме 0,18. 0,18. Или също може веднага да представите 18% като дроп от 18 стотни и когато го представите в най-проста форма получаваме 9,50, но също трябва да разберете, че 18 върху 100 е същото нещо като 18 стотни или 0,18 и надявам се, че това беше логично и не ви обърках само.